Добър ден, уважаеми учители, родители и гости! Много ми е приятно да открия първият официален концерт на нашата школа, а тя се казва Музика нова. След една година от нашето съществуване имаме възможност в момента да покажем пред всички вас на какво сме се научили с някои дори за много краткото време, в което се виждаме. Най-напред искам да кажа, че всяко едно дете за мен е много ценно, не само за мен, а и за колегите, надявам се. Всяко едно дете, всеки един ученик е една вселена. Бавно успяваме да я опознаем, така че да стигнем до сърцата им и да им дадем необходимата увереност, защото независимо от това колко ще научат, те преди всичко трябва да поемат артистизма, който ще им предадем. Надявам се поне да е така. Сега сме в навечерието на, разбира се, един прекрасен празник, Рождество Христово. И на прага на една нова година, 2014, надяваме се да е по-добра, по-спокойна за всички ни и да вървим уверено по пътя към успеха, всеки един в тази посока, която желае. Затова концертът ще открием с една песен, която казва "Какъв прекрасен свят". Нека да поканим Габриела Петкова, която е на 8 години и с любезният акомпанимент на госпожата Надежда Петрова ще ни изпее "What a Wonderful World". Trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They'll listen, "I love you." I hear babies cry and watch them grow. They're much more than I'll ever know, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Разбира се, бурни аплодисменти за Габито, която е една млада надежда. Надявам се, че ще постигнем високи върхове с нея. А сега на сцената искам да поканя за мен бъдещият Елвис. Той е само на 7 години, но вече свири на електрическа китара, пее страхотно. И днес за всички вас ще изсвири Веселият цар и Кумалиса. Вашите аплодисменти за Петър Малаков.
аплодисменти. Най-трудно за сега е да кажем своето благодаря на публиката, именно да се поклоним. Браво, беби, дай един поклон. Уважаеми дами и господа, ние даваме място на всеки, който иска да се изяви, който иска да научи нещо повече. Следващото изпълнение ще чуете от един младеж, току-що завършил медицина. Вашите бурни аплодисменти за Оливие Телеп, който ще изсвири менует на пияно. Надявам се музиката да е неговото хоби. Благодарим ти, Оливие. И така дойдохме до най-малките, а те са Айди Ценова на 4 годинки, Милка Георгиева на 4 годинки и половина и Никола Йовева на 5 годинки, които ще изпълнят за всички вас песента Снежинки.
най-малките ни бомбончета, които имат щастието да ги учи Ани Василева на пеене. Благодарим ти за което, Ани. Благодарим и на родителите, че ни ги доверяват. Сега ми предстои да ви представя едно момиче, което може да ви изглежда малко, но всъщност тя е втори клас. Казва се Мариан Дамянова и е на 8 години. Свири на китара от няколко месеца и ще ви изпълни Новите бутушки. Ела да се поклониш отново, много плахичко така беше. Марианчета! Следва изпълнение на една много музикална млада дама. Тя се казва Калина Колева и вече има нейните изяви с хор Детска китка. При нас свири на пиано, затова приветствайте я бурно. Калина Колева на 11 години ще изпълни руска народна песен и Веселият пътешественик. Сега е ред на още една китара. Доротея Раичкова, която свири с голямо желание. Тя е на 8 години и ще свири Тръгнал кос.
помощта на Кака Габи ще ни изпълнят Шаро и Първият синяк. И с помощта на госпожица Надежда Петрова отново радваме се много на нейните прекрасни акомпанименти. Браво на малките бомбончета. И сега една по-голяма кака. Ваня Атанасова на 11 години. Тя ще свири на китара етюд за всички вас. Така, благодарим и на Ваня, че се отзова на нашата покана. И сега на сцената да заповяда Християн Матеев, който е на 7 години. Ще ни изпълни на пиано Жерав и на леда.
една 17-годишна девойка, която пее прекрасно, има ангелски глас. Ще ви изпълни Зимна страна на чудесата. Илияна Караколева. Чуй, звъня, звънчета, сребърни гласчета, сняг се сипе пак в коледния мрак, вървим по дълъг път непознат. Синка зрач по-таен, чуден свят не знае, с песничка в нощта крачи по снега, приказно вълшебната страна. Снежното човече, с много сняг направено от нас, иска то да тръгне надалече, иска да танцува в този час. И усмивка нежна, тази вечер белоснежна, лицата огря, спъдната мечта, крачи ми из чудната страна. Слушай, сън, весел звън, къв сняг вали навън. И почва весел празник, с мен и вие елате по снега. Звезди щастливо греят и пълнят радост нашите сърца. И почва весел празник, с мен и вие елате по снега. Снежното човече, с много сняг направено от нас, иска то да тръгне надалече, иска да танцува в този час. Свивка нежна, тази вечер белоснежна, лицата огря, спъдната мечта, крачи ми из чудната страна. Лицата огря, спъдната мечта, крачи ни из чудната страна. Прекрасно изпълнение на Илияна Караколева. И сега следва един много артистичен и много динамичен млад господин, който само от 2 седмици посещава нашата школа, но има желание да ви изсвири на пиано Сицилиана. Моля вашите аплодисменти за Ерол Ешрефов на 10 години. Ерол се справи превъзходно, разбира се. Сега да поканим на сцената Ралица Пашкулева, заедно с нейният преподавател Кристиян Крумов, които двамата в дует ще ви изсвирят Тиха нощ на китара.
Разбира се, винаги си струва, когато човек полага усилия, независимо от това в името на каква кауза са. Всеки един от нашите ученици е положил достатъчно усилия, за да направи първата крачка по пътя на музиката. А знаете, музиката е един международен език. Няма граници, няма континенти, няма етноси. Всичко зависи от това какво настроение препредаваш с това, което изпълняваш. Сега в духът на коледната тематика ще поканя тук на сцената Александра Асенова, която е на 17 години. Разбира се, с компанията Петър Малаков, Калина Колева и Ваня Атанасова, за да ни представят една чудесна коледна песен. Дядо Коледа ще дойде в града. Виж какви прекрасни деца имаме тук, талантливи. Да, и много с много песен ми посрещате. Чудесно! Много. Само, че публиката трябва да пляска повече. Публиката да пляска повече. Я да видим. И по време на изпълнението също трябва да пляска публиката повече.
Благодарим ти, че дойде при нас, уважаеми дядо Коледа. Надявам се да изпълниш желанията на всяко едно от тези деца и да им донесеш подаръка, който са поискали в писмото. Аз дойдох, защото разбрах, че всички са послушни. Рядко се случва, но всички са послушни. На Коледа поне е така. Така е при нас. И на Коледа, пък и по Великден пак е така. Всички слушат къде ще ходят. Заповядайте, мили деца, всички на сцената да поздравим нашата любезна публика с още една прекрасна, хубава песен. Звънче, звъни! Хайде всички на сцената! Звънче, звъни, гърчи. Максимално напред. Благодарим ви от сърце, мили родители! Благодарим ви, мили гости! Това беше нашият скромен концерт. Надявам се да ви хареса и да остави прекрасни спомени във вашето съзнание за Коледа и, разбира се, новата 2014 година. Моля вашите огромни аплодисменти за Ани Василева, вокален педагог, Надежда Петрова, учител по пиано, Кристиян Крумов, мистикови и нашият преподавател по китара и моя милост, така да се каже, шеф-диригентът на цялата тази работа, Веселина Бързанска. Благодаря ви от сърце. Заповядай, Кристи. Благодарим ви и надявам се да се отзовете следващия път, когато ще ви подготвим нови изненади и, разбира се, много настроени и усмивки. Благодарим ви! И за тези прекрасни деца има един хубав и сладък подарък от дядо Коледа. Аз предлагам на дядо Коледа да вземем този хубав хор, да радва чуджетата, докато правят подаръците и така ще станат още по-хубави и ще работят по-добре. На драго сърце! Благодарим ви много още веднъж, наистина. Всички деца да дойдат при нас за снимка, малки, големи и още по-големи. Заповядайте! Айде! И най-високите най-отзад, нали знаете? В гората стара северна елхичка се роди, зелена и наперена през зимата дори. Приспиваше я бурята, елхичкина мина, снегът си органче пухаво я топлеше в съня. И дълго
Разбира се, заповядайте и на нашите маси, на които сме подготвили почерка за всеки един. Пожелаваме ви прекрасни празници!